Здравейте! Това видео е за ViralBG. В него ще видите кои са най-яките костюми на известни музикални артисти. Нека започваме! Първо ще видим тази снимка на Марая Кери. Това са костюми за Хелоуин. Ето е и нея. След това ще видим и следващата снимка, която е на Фърги. Доста ексцентрична. Следващата снимка е на Ариана Гранде. Доста кървава снимка, като от филм на ужасите, кървава сцена с много кръв. Точно като за Хелоуин. След това ще видим Бейонсе. Ето е и нея. А след това ще видим отново Бейонсе. На този път нещо като костюм на Spider-Woman. Женският прототип на Spider-Man. Да продължим нататъка с следващите костюми. Бритни Спиърс. Ето е и нея. Точно на тази снимка. Давид Гета. Очевидно Давид Гета е фен на Симпсън. Това сигурно е неговия любим анимационен сериал Симпсън, който има, не мога да изборя даже колко сезона, защото са много. Но да продължим с нашите снимки. Ще видим и Дрейк. Точно след 3 секунди. 3, 2, 1. Ето го и него. Маскиран като Борат от този филм, който се появи по кината през 2007 година или 2006. Нататък Кейти Пери. Ето е и нея. Така, да продължим нататък, да забързаме. Ким Кардашиан и Кани Уест. Ето Ким Кардашиан се маскира на русалка. Интересна идея за Хелоуин. Отново Ким Кардашиан и Кани Уест. Този път като жената котка и Батмен. Интересни костюми. Очакваме следващия Хелоуин да си вземат и Батмобил. Да продължим нататъка. Марая Кери. Ето снимка с нейните деца. И ето тук нещо много интересно. Майли Сайръс като Ники Минаж. Това е доста интересно. Как се е вдъхновила, не знам, но се сетила и се е получила интересно. Риана. Ето е и нея. И на последно място ще вмъкнем певицата Зендая. Тя се е маскирала на една друга певица. Можете ли да познаете коя? Пишете под коментарите, защото ние няма да ви кажем. Това видео беше за ViralBG. Благодарим ви за гледането. Харесайте клипа, споделяйте го в социалните мрежи и нека видеото стане вайрал.